Здравейте, приятели! Вторник е и вие сте с първи епизод на канала ни в YouTube Краят на игрите за тази седмица. В днешния епизод реших да поговорим малко за всичко, което би трябвало да следим през идния клубен сезон в футбола. Започваме с, разбира се, по традиция с английската висша лига, най-скъпото, най-гледаното, до голяма степен и за много фенове и най-интересното първенство в света към днешна дата. Там има доста неща, които си струва да бъдат проследени през идния сезон. Защитата на титлата на Ман Сити, опита пък на Ливърпул, разбира се, да събори гражданите от трона във Висшата лига. Как Клоп и Гвардиола ще конструират своите отбори с някои промени. Говори се, че в Сити има голяма вероятност да бъдат така продадени футболисти като Жезус и Стърлинг, в Ливърпул Мане. Обратно да видим какво ще се случи с, може би, последния сезон на Мохамед Салах към днешна дата в Ливърпул, с новите попълнения Дарвин Нунес при Мърсисайдс и в Сити с Ерлин Холанд. Как ще бъдат вписани те в игровите схеми, тактики и стилове на Гвардиола и Клоп, така че доста въпроси има около двата отбора, доста интересни неща, които да се следят в началото на шампионата и през целия сезон. Разбира се, промените, които предстои да направи Тен Хаг в Манчестър Юнайтед като стил на игра, като въобще селекция, която ще направи, освободените футболисти, Погба тръгващи от Юнайтед и така нататък. В Челси пък чисто структурно как ще направят така, как ще, по-скоро не как ще направят, ами как ще влязат новите собственици с новите идеи, с новите хора, които ще си назначат в структурата на Челси, в ръководната структура на клуба от Лондон. Арсенал и Тотнам имат много работа. Новаците как ще постъпят с парите, които имат за селекция и към какви играчи ще се насочи. Така че Висшата лига отново предлага страшно много въпроси. Разбира се, един от също много интересните въпроси е Нюкасъл, как ще изглежда през идния сезон, докъде е и какво ще успее да направи и Уест Хем под ръководството на Мойс след така успешния за лондончани изминал сезон с добри игри в Европа и в Висшата лига. Така че много въпроси има. Разбира се, има отбори в развитие, има отбори, които те първо ще търсят нов път, като да речем Евертън с Франк Лампард. Висшата лига просто обещава да бъде страшно интересна. В българското първенство, разбира се, трябва да си го споменем и него. Също има интересни неща. Много любопитно за мен е проекта на Мари Стоил в Левски. Как ще продължи и сините, докъде ще стигнат с изплащането на дълговете. Ще успее ли клуба в крайна сметка да се справи с тежката финансова ситуация към днешна дата. Вчера или онзи ден се похвалиха с 3 милиона събрани от феновете от Левски, така че там очевидно към момента всички още са в еуфория от спечелената купа, от добрите игри и от така израстването, което показа Левски под ръководство на Станимир Стоилов. Така че там ще бъде много любопитно да видим на къде и как ще се развият нещата. Любопитно ще бъде да видим молодогореца Санте Шимунджа какво ще направи в Европа, защото ясни са резултатите на Шимунджа в България, бяха повече от добри. Само две загуби от Левски в турнира за купата и едно равенство, ако не се лъжа. Серия от победи, рекордна титла за Лудогорец и рекордна разлика пред втория в класирането, така че сега да видим и в Европа дали ще бъде толкова добър от към статистика Анти Шимунджа, защото от към игра Лудогорец определено не направи някакъв феноменален полусезон. ЦСКА с Саши Илич започна с загуба от Гройтер Фюрт, контролите с 1 на 4, тежка загуба. Там те първа също ще се прави селекция, ще идват нови играчи, най-вероятно ще бъдат продавани. Има още около месец до мачовете на ЦСКА в Европа и е важно червените може би малко по-бързо да успеят да се окомплектоват. Имат проблеми в центъра на защита с контузени, наказани футболисти и така нататък, така че да видим как точно червените ще успеят да отговорят на предизвикателството, защото реално те почват отново за пореден сезон да правят нов отбор. За мен лично ще бъде любопитно и да видим Ботев Плоев дали ще задържи нивото с стабилната игра. Предстои да видим дали най-накрая Ботев и Локомотив Плоев няма да имат така позавършени трибуни, стадиони и Ботев най-вече да се върнат отново да домакинстват на своя си стадион Христо Ботев. Така че има много-много такива любопитни неща, които да следите и българско първенство. За мен лично ще бъде интересно и да видим толкова оплювания, включително и от мен, нов формат на първенството 16 отбора, как ще се развие, как ще се отрази на отборите. Според мен няма да е много добре, но
все пак е като любопитен, така, като любопитно нещо и аспект, който да наблюдаваме през идния сезон. В Италия също има много интересни неща, които да следим. Разбира се, шампиона Милан как ще надгради над успеха от миналия сезон на Ювентус и негови отговори на Интер, два отбора, които сигурно ще така ще искат да вгорчат живота на шампионите от Милано. Да видим и Неапол и техния Наполи как ще окомплектоват новия състав с промени, с някои тръгващи си много важни футболисти, с нова селекция и така нататък. Да видим дали отново ще са този фактор, който свикнахме от последните сезони в серия А. Рома при Жозе Мауриньо как ще надгради над успеха в Лигата на конференциите и какво точно ще успее да направи от тук нататък Жозе Мауриньо, защото може би ще търси участие в Шампионска лига с Рома. За мен Аталанта е много любопитно как ще се развие след сравнително неуспешния за последните няколко сезона сезон, който направиха бергамаските. Много важно ще бъде да видим Лацио и Фиорентина как ще се развият там. Разбира се, трябва да следим и Специя с Петко Христов, да видим дали Петко Христов ще продължи да получава шансове да играе в серията, и като реално той ни е единствения футболист към момента на играещ в някои от топ първенствата на топ европейско ниво, макар и да не е титуляр абсолютно всеки матч за скромния отбор на Специя. В Испания, разбира се, Реал Мадрид започна с селекцията, закупиха се някои добри футболисти, да видим как ще продължи тази селекция. Ясно е, че там Марсело напусна, Чуамени от Монако е голямата придобивка на белия балет след на успеха с Мбапе преди няколко така седмици, месец, може да кажем. Така че и в Реал Мадрид има много любопитни неща. Разбира се, при каталунците в Барса също има много неща, които Шави да доизглажда покрай състава, продажби, нови футболисти, на кои ще продължи така контрактите, с кои играчи отборът, които бяха под найем, ще иска да задържи, кои ще няма да иска да задържи, ще бъдат ли освободени някои футболисти, за да се освободи място за заплати и така нататък. Така че и там е много важно да се следят нещата. В четвъртък ще направим епизод, в който да коментираме по-детално трансферите, които предстоят. За мен е любопитно и Атлетико Мадрид точно какво ще направи на трансферния прозорец и до кога наистина в Атлетико Дюшекчите ще дава шансове на Чоло Симеоне, защото към момент той изглежда наистина един от най-бетонираните треньори в топ първенствата на Европа за поста си, така че и там ще бъде любопитно. Разбира се, в Германия ще бъде много интересно да видим Борусия дали ще намерят след Левандовски, Обамеянг и Холанд поредната си перла в селекцията и поредния си голям нападател, който да излезе от там Байер Мюнхен. Как ще се така развива след ерата Левандовски, кой ще бъде новия център нападател и въобще дали пък няма там да има в Бар някаква промяна на начина на стила на игра, въпреки че не се съмнявам, че баварците отново са фаворити и най-вероятно ще спечелят Бундеслигата за пореден път. Така че много интересни неща има. Да видим, разбира се, и ПСЖ на къде ще тръгне, тъй като във Франция няма чак толкова много неща, които да следим. Предполагам и вие и аз като футболни фенове. Там първенството е доста равностойно, като изключим отбора на ПСЖ, който е явен доминант в последните години с милиардите за трансфери, които се изляха там, но ще бъде интересно да видим и там кои играчи ще останат от настоящата селекция, кои ще бъдат привлечени, кои продадени и как точно ще започне да се развива клуба от тук нататък, защото и там собствениците на клуба си чакат най-вече добро представяне и, разбира се, трофей в Шампионска лига. Така че предстои ни един много интересен, турбулентен сезон в всички първенства и купи, турнири, които ще си изиграят европейски и тем подобни, защото кратка пауза сега за някои други мачове, тренировъчни лагери, кампове и турнета в Австралия, Азия и Америка, и след това започват първенствата. Много сгъстен цикъл с доста мачове в европейски клубни турнири, в купите на страните и мачовете, за да може ноември месец да се насочим към световното първенство, което ще разкъса сезон 22-23 в европейски и световен футбол, след което към края на декември в някои от първенствата, в останалите януари-феврари, ще започнат да се завръщат полека-лека мачовете от всички първенства, купи и турнири, и да видим това как ще се отрази на отборите. За първ път се случи такова нещо в футбол, предизвикателството и за кондиционните треньори, за треньорските щабове, за целите екипи. Ще има със сигурност много работа по логистиката, отделите, които се занимават в това, особено в големите клубове, с големите структури на управление, така че
Много любопитен сезон ни очаква. Страхотни неща ще видим, сигурен съм, ще има изненади. Разбира се, моя апел към вас е да опитате да следите всичко това, което се опитах да изброя в рамките на 10 минути, защото много интересни неща и процеси ще се случат, особено в някои от топ-топ клубовете на стария континент. Ще говорим, разбира се, когато наближи световното първенство и за него, какви са ни очакванията, как евентуално виждаме отборите фаворити преди него и така нататък, но до тогава живот и здраве има доста време. Още веднъж ви пожелавам хубаво лято. В четвъртък ще направим епизод, в който ще поговорим малко за трансферите, за слуховете, за новините, които се чуват в така около българските клубове, около европейските, за входящи, изходящи трансфери и така нататък, но до тогава има време. Живот и здраве, до тогава почивайте, който е на море или на планина, или където е избрал да е в почивка. Останалите, които са на работа, ви пожелавам успешна работна седмица. И в четвъртък очаквайте поредния ни епизод. До тогава в коментарите под това видео може също да предлагате теми, нещо, което да коментирате, нещо, което заедно да коментираме, нещо, което да ме питате и така нататък. Така че толкова от мен за днешния епизод. Още веднъж хубав и слънчев ден и до скоро, футболни фенове!